Здравейте, приятели, и добре дошли в Доктрина. Днес ще разкажем една необичайна история, тази на любовта и разделите, проследени по картата на България. Според последните данни през 2024 година в страната са сключени 20 643 брака или 8650 развода. Средният коефициент на брачност за цяла България е 3,2 промила. Ще разкрием кои са местата, където най-много се празнува любовта и кои са онези, където съдбите се разделят най-често. Коефициентът на брачност е ключов демографски показател, който измерва интензитета на сключване на бракове в дадена популация за определен период. Той показва броя на сключените бракове на всеки 1000 души от населението. И така, нека да започнем нашата класация по бракове. На върха на класацията са две области, които се делят първото място. Област София град са сключени 5064 брака или 3,9 промила брачност. Това означава, че на всеки 1000 души население са сключени 3,9 брака. Също до нея се нарежда област Разград със своите 386 брака и отново 3,9 промила брачност. След тях се нареждат областите Силистра и Шумен. Област Силистра са сключени през 2024 година 359 брака, което означава коефициент на брачност от 3,8 промила. А за област Шумен са сключени 520 брака или 3,5 промила брачност. Петата позиция заема Кърджали с 3,4 промила брачност и 504 брака. Тези данни показват, че дори в регионите, където населението намалява, любовта продължава да процъфтява. Но където има брак, има и разводи. Нека сега погледнем другата страна на монетата. В нашата класация за разводи се откоряват три области. С коефициент от 1,6 промила челната позиция си разделят област Разград с 158 развода през 2024 година и област Силистра с 155 развода за 2024. Интересно е, че тези две области са сред лидерите и по бракове, което ни показва, че любовта там е страстна, но понякога краткотрайна. На трето място е област Видин с 1,5 промила или 107 развода за 2024 година. Ако погледнем голямата картина за цяла България, ще открием някои любопитни факти. Средната възраст при изключване на първи брак е 33,8 години за мъжете и 30,9 години за жените, като тази възраст продължава да се увеличава. За 83,8% от жените и 83,6% от мъжете това е бил първи брак. Когато става въпрос за разводи, най-честата причина е взаимно съгласие, което представлява 67% от всички случаи. Средната продължителност на брака до неговото прекратяване е 15,2 години. Нашите данни разкриват един сложен и вълнуващ танц между любовта и разделите, от динамиката на София до общностите в Разград и Силистра. Всяка област разказва собствена история. Благодарим ви, че ни придружихте в това пътешествие. Ако ви харесва, не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете харесвам и да споделите вашето мнение в коментарите.